Припомняме, че регионалният отдел на дирекцията за национален строителен контрол започна още от декември 2011 година да реже кабелите на телекомуникационните оператори. Акциите се повтаряха всяка година. Затова единият от кабелните доставчици заведе дело срещу РДНСК, с което обжалва заповедта на държавния орган за премахване на кабелната въздушна мрежа. Административният съд в Русе реши, че жалбата е неоснователна и делото продължи във Върховния административен съд. Оттам бе пояснено, че заповедта на РДНСК срещу неизвестен извършител не е правилна, тъй като всъщност се знае чия собственост е кабелната мрежа. Другият аргумент на ВАС е, че връчването на заповедта за рязане на кабели чрез съобщение, което е разлепено, е неоснователно и е трябвало от държавната структура да я връчат до адресата. Ето защо Върховният административен съд постанови връщане на делото за доразглеждане в Русенския административен съд.